Инвестиционен имот с до 9% възвръщаемост на годишна база. Имам го и ще ти покажа как става. Намираме се във Виница. Все по-предпочитан квартал с чист въздух, горска панорама и на около 15 минути от плажа. Тук предлагам имот, който може да започне да работи за теб още това лято. Едностаен апартамент с площ от 34 квадрата с южно изложение, топъл и слънчев, 56 500 евро. Сграда с асансьор и хубави общи части. А сега нека да поговорим в цифри. Ако аз имам този апартамент, бих се възползвала изцяло от потенциала му. Бих го отдавала за нощувки през лятото, където знаем, че нощувките варират от около 100 лева на вечер. А в останалата част от годината бих го отдала под наем. Наем от около 400 лева на месец. Така съм сигурна, че ще си осигуря един приличен доход от 6500 евро на година. Търсиш сигурна и работеща инвестиция? Обади ми се и ще ти покажа как този апартамент може да заработи и за теб.